Познай снукър играча с... Росен Цаков. Накарах ChatGPT ми направи описание на няколко снукър играча и Роската трябва да ги познаем. Добре, Роска, готов си? Да. Започваме с нещо по-лесно. Така. Английски снукър гений. Професионалист още като тинейджър. Правил максимален брейк 147 за рекордно кратко време. Рони О'Саливан. Да. Така. Левичар, известен със своя изключителен спокоен стил на игра. Световен шампион в 3 различни десетилетия. Известен с чувство за хумор и нестандартни интервюта след победи. Продължава да печели големи мачове дори над 45 години. Над 45. Марк Уилямс. Да. Марк Уилямс е. Английски играч, известен с атакуващ и зрелищен стил. Пак е левичар. Спечели световната титул с доминиращ финал през 2019 година. 2019. Боже, кой е? Често е наричан на солта в колодата. Джет Тръмп! Да. То няма кой да е сото школата. Колко успяхте да познаете вие? Напишете в коментарите и последите канал за още видеа. Чао! Чао.